това? Как се тръба, бе? Какво е това, знаете ли? Това е базилка! Добре, тръба е, няма да се лъжим сега. Тръба е, но може да се превърне в базука. Тръба е, няма как да стане базука, тръба си. Сега, сипаме малко водичка, ето така вътре. Колкото повече вода, толкова по-опасно, нали? Затова изсипваме цялата кана. Мисля, че е достатъчно. После оставяме тук. Моля те, не падай. Задължително е да го кажем. И как се казваше ето това тук вътре? Тумба, ле? Течен азот. Минус 196 градуса. Много студено. Всички искам да отидете още малко назад, може ли? Щях да сложа тапата на тръба. Така, я да видим обаче. Ще го направим ето на там. Всички. Ами не се бейте в снега, за да не се намокрим. Внимавайте. Готови ли сте? Броим до 7. Много силно, бързо. 1!